голямата купа къде е? Да, мога да видите си. Добър ден на всички! Днес на 28 октомври 2013 година сме се събрали на едно малко скромно тържество, което е по инициатива на клуба на привържениците на ЦСКА с любезното съдействие на футболния клуб ЦСКА. Разбира се, по никакъв начин не игнорираме всички спортни клубове от ЦСКА, които са изпаднали в завидно положение. Така започваме, без запетая. И ние, цялото това мероприятие, което го провеждаме, ще бъде един вид като наша подкрепа към спортни клубове ЦСКА. Защото това, което ще го разкажем днес и което ще си спомним за някои неща от историята, е така бегло, без да досаждаме, всъщност става въпрос да защитиме стадиона, да защитиме ЦСКА и да се дигнем като един за защита на каузата на ЦСКА. Така започваме. Мога да говоря безкрайно за историята на ЦСКА, обаче всички я знаят вече. Вече има интернет, има сайтове и така нататък. Всички вече знаят всичко. Може всеки да бръкне да натисне два клавиша и да отиде най-напред към Мързелив, да отиде в Уикипедия. Обаче се оказа, че в Уикипедия половината неща са лъжа. Аз в Уикипедия въобще не бъркам най-много на 3 месеца чат-пат за нещо и то не за футбол, за други неща. Имам други интереси и други неща ме интересуват. И се оказа, че винаги, когато бръкна в отсечката на до 52 година, докато Софийския околийски съд заличава от регистъра всички спортни клубове и не само футбол, а всички сдружения с нестопанска цел, по принцип заличени, един вид всичко преди 9 септември е заличено и не ни трябва. И всичко това станало по документи, хората не са се интересували от такива неща. Чак сега, след 1992 годината, вече минах още с 20, да? Значи хората започват да търсят, да възстановят сдружението хор планинарска песен, хор Витишко воле и така нататък. И се оказва, че те са заличени, всичко започва ново, започва пререгистрация. Целият ни живот от 1944 година до 1990 година е текал само на ентусиазъм и трябва да се даде, трябва да се направи. И хората са били дисциплинирани, са се трудили, са работили. Събота и неделя на трудодни, са работили на 3 смени, знаете коя Найда Манчева, пак Уикипедия пише за нея и пак пише неверни неща. Така, искам да кажа, че хората са работили, когато иска да си извади някакъв документ, се оказва, че не може да го извади. Та нещата, когато заличават клубовете, 52 вече окончателно, 51, 52 и 3, всички клубове са заличени, не само спортен клуб Левски е заличен и се парадира с това в продължение на 20 години. Има там неща, там са извадени извадки от Централния архив и се вижда как е заличен футболен клуб Левски и как има едно известие до МВР строго поверително, където се казва, че спортен клуб Левски е заличен и с това се парадира и го размахват всички. Но аз съм сложил там и спортен клуб Шипка също е закрит. Нали? Достатъчно. Защо сложил Шипка? Защото Силвестър Милчев, моето уважение към него, като номер 1 историограф за момента, нали? И за целият труд, който е положил през годините, той в книгата "Корените на софийския футбол" прави препратка, че Чавдар е наследник на Шипка. Така съвсем така леко и тънко помества снимката на спортен клуб Чавдар и я слага в отсечката и в главата за спортен клуб Шипка. Спортен клуб Шипка е в района под операта, до Сточна гара, разширява се чак през Раковски, даже до Лъвов мост, до Исул и нагоре през Кюлюците и отива чак до офицерския квартал, където е парка Заимов, даже чак до Кюшето, до Театър София. Това е спортен клуб Шипка. С много големи традиции, по-натам като говорим, ще стане въпрос за него, когато се обединява 1944 година. Клуба играе по принцип в сини фанелки, червени къщета или обратно и това ще залегне в емблемата на клуба, което има голямо значение. Значи, отиваме напред и назад. Чавдар играе с небесно-сини екипи, именно в чест и уважение на Шипка. Има един закон, не знам дали го знаете, само така, по памет ще цитирам, в него е казано "Закон за силата на универсалната приемственост". Този закон гласи накратко, само в едно изречение, че едно обединение, когато каквото и да е, няма значение какво, дали са бригадири, затухли, там има тухларна бригада или нещо друго, няма значение, или са туристи, ако се съберат 3 клуба или 4 или 5, те сами избират новия клуб, сам избира кой да наследи. Така че тук всякакви препратки, някакви оплаквания и натяквания нямат, висят във въздуха от друго място.
Ние, разбира се, това, което го правим не е нещо като следствие на това, което се е случило в Черно море до някъде и това, което се случи в Ботев Пловдив и най-вече в Локомотив Пловдив, в историята на Локомотив Пловдив. В никакъв случай тия неща ги готвим още от 10-12 години и се ги отлагаме. Днеска, утре, днеска, утре. И това събиране не е да заявиме, че ние сме на 90 години. Значи строго да подчертаем точно и ясно още сега веднага. Ние се събираме, за да почетем отбора, който е играл на този стадион. Защото тук, на това място, на сектор В, точно средата, на последния ред, горе на 35-я ред, точно вдолу е била дървото крушата и там е била първата сбирка, която се започва 1909 година, когато се дошли от Истанбул момчетата, но не начело с Ава Киров, защото Ава Киров в този момент е на 16 години, а Благой Балакчиев е на 24, а Иван Матинчев, Матинката е на 22. Сами си изведете извода кой ръководи в този момент събирането и играта, как ще го правят първи 1-2 месеца. По-натам сповядат много ентусиасти, те се събират, нали, и накрая с момчетата от гимназия, които са ги гледали играят, се престрашават, започват да играят футбол. Това се знае, нали, всички го преписват и така нататък. Има и по-съществен момент, който ще започне през следващата година. И този момент е, че дори в книгата Ники Кръстев, макар че разговаряхме 2-3 пъти с него, показахме брошурата, онази, която е за 100 години клуб футбол, за този отбор, където никъде не се пише, се неглижират тези неща. Този клуб изпреварва във всяко едно отношение Славия с 3-6 дни. За каквото и да е. Най-вече за учредяването. Когато Славия се събира и 13 година да се учредят, това става на 10-ти. Един месец преди това те са решили да го направят, но само са решили. Събират се на 10-ти Ботев и Развитие и правят Славия. Моето уважение. Когато представиха документите на Славия и томовете преди 2 години, аз лично бях на първия ред и се разплакам. Защото всеки мечтае неговия клуб да има такива документи. Мисля, че всеки от вас дълбоко в себе си уважава спортната история на своя клуб и на всеки един друг клуб. Поне така трябва да бъде. Ако уважаваме себе си и другите, тогава и те ще ни уважават и нас. Исках да кажа, че тогава с Ники Кръстев поговорихме така, не на широко, но така точно и ясно по някои неща и някои глави. И той спомена, да, това ще бъде написано, защото е така, добре. И пак написаха, само споменаха, отворете книгата, не исках да нося, много е тежка, има и други неща. Отваряме книгата на Славия, много уважение, страхотна книга, това е втора, трета част, ние говорим за първата част, най-съществената. Там, където са нещата между 1909 и 1919. Трябва да затворим нещата до 19 година, когато се връщат хората от фронт 18-та, когато са 10-та година. 10-та година, лятото на същото место, пристигат Иван Матинчев и Благой Балакчиев с Апостол Поли, с Павел Белчев Пол и другите и така нататък. Изреждам тези хора без Тодор Зубов, защото Тодор Зубов не е учил в Турция. Той се учи тук, нали, в София, но той от най-малко 13 годишен ще бъде неотлъчно до Иван Матинчев. И ще извърви целия път от край до край, до 44-та година ще го извърви за идеята и за просперитета на този клуб, който те първо предстои да бъде основан. В книгата на Ники Кръстев пише, упорито се повтаря Емануил Гешев графа, или бъркам, майче Форланата, по-скоро Форланата говори, че той 1910 година, пролетта рано през април, са отишли на руски памети, тичали на поляната и играли. И следващия момент там забелязва, че пристигнали едни хора и почнали да играят една игра и те гледали един ден, два, три, на 20 ден се включили към тях без прекъсване, не го упоменава никъде. И изведнъж, добре, тук бъркаме с една година. Нали? Аз твърда, че това е 1910 година. Защото аз лично съм говорил с Форланата, лично съм говорил с него, още края на 60-те години. Говорил съм много пъти. Той неговите записки ги направи, 58 ги е правил, 59-60-та. Те са публикувани и там излично пише, че 11-та година е това нещо. Никъде не... И даже това казват през лятото, началото на лятото. Изведнъж сега смъкват нещата и вмъкват, че всичко това се случва, нали, дословно не са извадили папките на това документите, нека да отворят тетрадките и записките на Форланата, да ги видим лично всички ние да ги видим. Точно и ясно. И след това да се съберат с други 3-4 човека, те да кажат дали това е вярно в техните записки и те. Значи, не може, повтарям, това никой не го е казал, не може да твърдиш, че са дошли момчетата на руски паметник през април, след като те учат в Турция. Всички водачи, нали, водачите са 3 водачите, те учат в Турция. Свършват към 15 там юни и се пристигат на 20 юни. Влакът пътува 3 дена от Турция. Значи те са появили на руски паметник някъде
средата на юни и рита цяло лято. И тогава чак се да прегощат към тях. Не можете да са били тук, даже и болните имат да имат болнични и са дошли и се отишли да ритат. Вие как мислите? Човек като хване една снимка и като я гледа, веднага може да я прочете. С 4 познати, като разбират от сферография, веднага ще я прочетат, за 2 дни ще я прочетат цялата снимка и ще напишат отзад какво представлява тя. Искам да кажа, че има обикновени неща, които човек трябва да ги засече по най-бързия начин и да разбере кое какво е. Тези хора не са дошли 10-та година април, а са дошли 11-та година. 11-та година и са дошли чак лятото. Така са нещата. Бъркаме се една година. Това всичко се прави, за да може да се прекара и Ботев и развитие, че са имали футбол още от 10-та година. Това е много важно, защото по-късно излезна, че 11-та вече момчетата на отбор на Матинката играят на поляните на руски паметник. Това е много важно. Точно в този момент да се уточни. Извинявайте. 10 годишнията на ЦСКА. Аз чакам, ще говоря след това. Това ми е увода. Аз съм още на 10-та година. Това съм на 11-та. Мисълта ми е, че и 10-та година отбора на Матингата, който се формира, тук правят втория отбор, играят цяло лято. Нали, тук са били, са играли само отбора на Савата, нали, и отбора на Матингата. Как са били известни, носят си вратите и така нататък всичко. След това чак, 11-та година, когато идват, още на 28 април, действително, те са идвали, пролетта, да са идвали и са подали молба. Само, че молбата, която е записана там в една от документите, те бъркат, че документа го подава БСК, а те го дават на БСК. Разбирате ли? А те там са по-възрастни и по-голями и след това се скарват. На местото на метрото, където е спирката, е било народното игрище обърнато нагоре. То не се спомена на народно игрище, такова ще стане известно по-късно, след 7-8 години, даже по-късно. В този аспект, нали, тогава се скарват с хората на БСК, това го твърди братя Нинови, го твърдат, които са от Атлетик, от оригиналния Атлетик, не е този, който пише пак в Орланата, пише, че се преименува отбора, защото такова нещо няма. А отбора се казва Атлетик и ние имаме документ за това нещо. Точно и ясно. В кореспонденцията между Славия се упоменава. Точно и ясно. Те се скарват с тях само след един месец и се появяват през юни, средата на юни се появяват на руски паметник. Това е. Играят там, другите се събират, стават техни съмишленици, включват ги в играта, заминават си, изведнъж изчезват първите на септември и след това ги засичат хората, които се разхождат в града, разказват, че пред манежа, на правилното място, където е университета, там има снимка да е голяма, на това място започва да играе отбора на Матинката, 11-та година. Там играе и 12-та и след това подават, 14-та подават документ, т.е. молба до Софийска голяма община, т.е. само Софийска община, подават чист парцел. Такъв парцел ще им се даде 14-та година, лятото, ще се даде на мястото, където е половината стадион Васил Левски. Половината стадион. Това е между езерото Ариана и половината стадион Васил Левски. Това място ни се дава 14-та година. Понеже е война и всички хора са на фронта, здрави мъже няма в София, има само които са по 3-4 братя, 5 ранени и така нататък. Всички са работили, са лекували болни и ранени хора и така нататък. Имало чума, холера, епидемия и така нататък. Трудно започва да се прави игрището. Клуб футбол, респективно след това и Атлетик клуб, много бавно го правят. Почва да изкарват земя, галети, камъни, пръс и така нататък. И каквото може да се направи. Това отиваме напред. И по-натам ще кажа какво се случи от 24-та година. Искам да кажа, че клуб футбол се основава на 5 март 1913 година в един от старите улици, една от старата сграда на университета, в едно от помещение. На събранието на учителите са присъствали 400 човека. В 1913 година са присъствали 400 човека, когато са го учредили. Вътре членуват в този клуб ученици, офицери, студенти, преподаватели, лекари, интелектуалци и така нататък, държавни служители и така нататък. Говоря за представителност и за всеобхватност. Едно е там да гостуват 6 човека на една поляна, на 14 години, няма представа въобще за света, все едно с това идея са гостували. Едно е да гостуват 400 човека. Разбира се, тези хора са го нарекли клуб футбол. Може би заради това, защото другия клуб се говори, че ще бъдат футбол клуб, който още не е основан. Между другото,
Футбол клуб ФК-13 е основан 6 месеца след това на 6 октомври. И така се подреждат клубовете. Славия 36 дни след клуб футбол. След Славия още 5 месеца на 6 октомври е футбол клуб на Сава Киров. Чак след 10 години ще сложат една 13 отзад и ще стане футбол ФК-13. За пръв път Славия показаха и изясниха въпроса, с като отвориха сега томовете, първи том, кога имат учредителен протокол. Значи учредителният протокол трябва да бъде и устава, след това устава трябва да бъде приет на клубно събрание. И те пишат. Всеки приписва от Уикипедия, откъдето хване. Написали, че Славия си приели устава. Ама откъде го приели? В Министерството на вътрешните работи или къде? Защото не са го приели. И не могат да изкарат такъв устав. Накрая го изкараха и там е написано, вече сме го добавили една поправка, имаме предишния път. Това сме го взели от книгата. Го приема, клуба приема устава, а чак 16-та година ще бъде утвърден. А клуб футбол е утвърден на другата година, на 5 март. Една седмица след това е утвърден и футбол клуб 13. Тоест 6 октомври вече избързват и те се утвърждават един след друг през 15 дни. Тоест, реда, тотал, колкото да е скандален този момент, по документи, а не по разкази на хора. Защото тези хора, които разказват сега къде са на 90 години, 80, тогава са били на 15 години. Или на 22. И се бият гърдите, че знаят всичко. Добре, едно е да риташ футбол на 22 години, а друга е офицери на 40 години и един юрист да отидат в общината, да отидат в съда, да регистрират документите. Те не са длъжни да ги показват на никой. Ние също не знаем в ЦСКА всичко, какво се случва. И не е нужно да ни показват всички документи, да ги размахват. Има си хора, които работят, това, което ресът, че го огласат. По същата логика, тогава така също е било. Имало е някаква обществено състояние за някои неща, за други не. И така е било. И хората, които документи са прибрани, те лежат. Който иска да прочете документите, отива, търси и ги намира. Има военен архив, има държавен архив, Търново има архив и така нататък. Има военно-медицински архив. Всичко може да се намери, да се стигне до всичко. И така, като се наредят документите, като се прочитат правилно, има един документ в архива на ФК-13, където пише 34-та при пререгистрацията на ФК-13, там по закона за лицата и семействата във връзка с защита на държавата. Казва, отдолу седята казва, основание за пререгистрация на футбол клуб, ами няма тук, защото е загубен. Втора точка. Ами ще ги регистрираме, понеже те са много стар клуб. Това ще го сложим в книгата за корените на ЦСК по-подробно. Там за АС-23 се говори на 60 страници. За Шипка се говори на 30 страници. За Ботев Конев се говори на 40. И така нататък. Там е за корените. За ЦСК всичко е разказано. Разбирате ли? Не е нужно повече нищо се казва. Ние само ще говорим да защитим ЦСК и да стигнем до защита на стадиона. Така. Да се думи, след това, 19-та година, в края на март, Атлетик клуб и клуб футбол се обединяват и правят Софийски атлетик клуб. Недоволни от това нещо, защото когато го обединяват към Атлетик клуб, идват Павел Грозданов с още една група хора, 8-10 човека, от Славия. Те па се цепат оттам и се сърдат заради нещата, които са случили, не са доволни от някои неща. И най-вече не са доволни, че там напускат, ако знаете, там напускат и хората от Славия, които след това ще направят Левски. Това също не се говори. Надявам се сега вече да го напишат, да изкарат новата история на Левски на Жаклин Михайлов, освен политически пристрастия и разни други писания, да има обективни, точно само документи, нови документи, да ги извадят и да ги сложат истинските. Нека да търсят, те имат някои неща, които не са ги обявили. Ние ще ги поместиме, те ще избързат, може да ги превариме, да ги поместиме при нас. Да иска да кажа, че Павел Грозданов стига с 8 човека и се включват при регистрацията на Атлетик клуб. Недоволни от това нещо, група офицери, начело с Карагьозов, се отцепват и основават, буквално само след няколко дни, основават офицерски спортен клуб. Само. Той е този район, който е от тук, под полиграфия, защото е чак долу до театър София. По това време се основава и спортен клуб Слава. Нали? Той е също в този район, чак до Путредута и надолу чак до театър София. Двата клуба съществуват по-отделно, последствие се обединяват, има един матч, в който СК Слава хваща ОСК и ги разбива ги на матч. Онези офицери са впечатлени и ги поканват да се следят двата отбора, най-вече заради футболния отбор, обединяват се и така става офицерски спортен клуб Слава. Офицерски спортен клуб Слава подава документи. Тези документи се утвърждават, ми дава пълна регистрация и всичко, подават до общината, голяма община, заявка за игрище, молба,
дават им игрище 22 година, дават им местото от пустинята, точно където е сектор В. Това место те стъпват. Значи подреждаме нещата в хронологичен ред. За първ път футбол в София е клубен, въобще не да се рита в училището, там учителя от швейцарския да донел топката, или Иван Славов. Тук за първ път се забират, правят два отбора, обличат се в фанелки с обувки и играят 11 човека един срещу друг. Това се случило за първ път на това място. На това място е основан първият отбор на Савата, който формира отбора. На това място матинката стартира от тук. На това място дават игрището за първ път на ОСК Слава. По-натам, една-две години след това, на това място от общината ще бъде дадено официално на АС-23. Това са нещата. След това ще бъде построен стадион и така нататък. Иска да кажа, че тогава, след като дават игрището, нали, те започват да очертават истински врати, няма да ги носят до къщите, няма да ги крият, остават тук, започват да купуват си екипи и така нататък. Едни пътуват до двата колежа в Турция и той е лицей, едното на Робърт Колидж, другото е Султански лицей. Между другото, в книгата на Ники Кръстев също бърка. От 3 снимки на двете бърка кой откъде е. Не можеш да бъркаш една снимка какво е написано. Това са най-важни неща. Това не е обикновена снимка от някакъв мач тук в два селски отбора. Не можеш да напишеш, че Иван Матинката е от Султанския лицей. След като той е от Робърт Колидж, това са го написали всички хора. Има го на 100 места. Така. И стигаме до момента, в който Софийска община дава официално обявление, на няколко пъти ги предупреждава и ги извещава Атлетик клуб да се преместят от поляната на университет. Това няма университет, да се преместят от тази поляна, защото ще започне да се строи университет. И те са изпадат в удобна ситуация, така търсят контакти и контактуват с ОСК Слава. И след дълги преговори, там една седмица много трудни, успяват да стигнат до някакъв консенсус и се обединяват на 28. На 28 това е едната неделя, октомври 1923 година, демек точно при 90 дена, а една седмица след това на първото игрище, както е било в началото на ОСК Слава фактически, те прокламират обявлението, имало е матч, имало е политически игри, имало е концерт и така нататък. И това е началото на ОСК АС-23. На офицерски спортен клуб Атлетик Слава 23. Много хора бъркат. Едни пишеха в Уикипедия, като я пуснаха стадион Атлетик парк. Такъв стадион, къде е това Атлетик парк? Това да не е Хямптън парк там или какво си там, или Нотингъм Форест парк. Такива неща няма и никога не е имало. Такива мишлетини. Това са хора, които си падат по английски футбол и още от първия път, като публикувах, и написаха, че това било Атлетик парк. Така. Добре, това го махаме. Оставаме го, отиваме на по-натам. 24-та година, фактически на другата година пролетта, Софийска община внезапно април месец взима игрището на ОСК на АС-23, което се строи 10 години. И го дава на Левски. Левски, младият отбор на Левски, от 5 години така набира скорост, защото него председател Димитър Иванов до 23-та година ще става председател на Българския национален спортна федерация, но винаги са толерирали Левски. Всички знаят, че Димитър Иванов е приближен на царския двор човек и оттам нещата така стават. Левски, когато 19-та година набира скорост и лапва двата отбора около него там на Солунски и на Ботев, когато лапва България, малко квартално клубче България и малкият отбор на Скобелев, двете отборчета, взима от двата отбора 22 човека. Обаче се премълчава за един трети отбор. Той се казва квартален отбор победител. От него взимат още 6 човека. Никъде няма да прочетете това нещо. Обаче възпомени сте кратки тактични. Хората казват, че има отбор победител. И мълчат, упорите не го казват това нещо. Значи, те са събрали всичките, насила са събрани, тук ще учите, там ще играете, или какво си, и така са. Никой друг не има толкова играч. Всички са били по 15 човека. 16 от квартала от 4 улици. Стаписки по този повод. И Левски и ОСК Слава, ОСК АС-23 правят споразумение, нотариално заверено, че за всичко, което през тези години те са употребили еди колко си труд, изразходвали са, карали са камъни, трудни, еди какво си, така нататък, материали за насипване. 4000 златни лева да бъдат обезщетени до една година. Има споразумение, че след една година отиват, так не са платили до една стотинка. АС-23 при това положение е финансово ощетен и завежда съдебен иск. Печели го искат по надлежния ред през всички инстанции и се обзавежда, т.е. получава изпълнителен лист. Познайте колко пари Левски е дал след това от тия 4000 лева тогава. Нито една стотинка. Следващата една година, следващите 5 години, следващите 20, следващите 30.
Това е автентичния на Левски. Не да ги даде на ЦСКА, няма да ги дава, ние нямаме нищо общо с този момент, но да ги даде, поне да ги преведе на Софийска община. Парите те ги дадат на Министерство на спорта да ги ползват за нещо, примерно за някакъв спорт. Та така, Левски дължат 90 години, дължат 4000 златни лева на АС-23. Малко напред ще отида, когато цара разбира, че това се е случило, там пишете тия неща, не брошурата, когато разбира, че Левски не е обезщетил през тия 7 години атлетик, АС-23, атлетик Слава 23, разярен се разпорежда никога Левски да не получи натурален акт за този стадион. Нищо, че го правят за 2 години, почва много състезания да има, той е страхотно експлоатиран Левски, той е любим стадион на много хора през тия години, нали, така, чак когато го бутат на 49-та, това 50-51 и така. Това го казвам по повод, нали, защо АС-23 получава натурален акт. АС-23 започна да строи стадиона, но го строи много бавно. Левски го построява за 2 години. АС-23 трябва наново да започне, всичко го строи чак до 31 година. Построява се 31 заради балканските летни спортни игри, които се провеждат за пръв път. Лятото те се провеждат края на септември и началото на октомври. Преди това АС-23 става шампион с Шивки Сокол на финал и става държавен първенец за 31. 2 седмици след това са игрите, които се превеждат. Те се провеждат и минават при много добра организация, перфектна. Цара и кабинета на цара на монарха получава специално благодарствена телеграма от Международния олимпийски комитет до БОК, до нашия комитет и респективно до кабинета на цара, в която се благодари на България, че е организирала перфектно, нали, балканските игри. Царът благодарност, така изпадам в работа като Азия, нали, решава да направи някакъв жест към АС-23. И тогава ги извиква всички ръководства, всички извикват ги в кабинета на цара и тогава решава да се издаде и се разпорежда, издава указ да се издаде, да се подготви през следващата там. Много било, това години и половина този процес е текъл, нали, има преписка и се издава 33-та година, втората половина на 33-та година се издава натурален акт на основание Закона за физическа култура и спорт, във връзка с стопанисването на игрищата и така нататък, за какво е положено. АС-23 получава натурален акт. Единственият отбор, който е получил натурален акт. Ето го, показахме го преди 4 години, 9-та година по канал 3, 1 час говорих. Един звук нямаше никъде, в нито една телевизия не се отрази. Нищо! Все едно не се е случило нищо. А те си тук от Титан хванаха адвокатите, ровили и отишли, намерили по друг начин там копия, снимали и отишли с двама адвокати, не казвам, че са ходили с пари, влезнали в някакъв състав съдебен и записали, че са наследници на АС-23. Няма такова нещо. Клуба на привържениците, без да съм упълномощен напълно от него. Аз заявявам, че клуба на привържениците, не поемам от името на ЦСКА, и изразява абсолютно възмущение по този повод. Такова нещо не може да се случи. Не може да се скриеш в една стая на една маса с един съдия и с двама съдебни пристави там изпълнители и да ти пише, че ти си наследник на нещо. Това ще стане по този начин. Ще се покаже, ще се дебатира. Ще има хора, които ще се помежду, ще се разговарят, ще се стигне до някакъв консенсус. Има хора, които са против. Аз не искам да се казвам АС-23, не искам да съм на 90 години. Искат да бъдат подредени нещата, маркирани, да се знае кое какво е. И накрая ще стигнем стадиона да не се пипа. Да не се подиграва с тях еди кой си. Искам да кажа, че тогава цара издава натуралния акт на АС-23 и този акт за първ път се показва така вече, дава се не 5 минути, не 10 минути, не в един-два вестника да бъде поместен и никакъв звук. Надявам се сега да има някакъв отзив, нали, тия неща да имат, нали, по-голям и тогава да стигне до някакъв дебат, да се покажат други документи, защото има много неща, които могат да се покажат. Нали, процеса после, там не знам дали видяхте, там издадена архитектурната скица на стадиона, нещо много важно, не знам дали обърнахте внимание. Там има това, ето това. Тази архитектурна скица на стадиона тежи 5 кг. Тя от биловска кожа, не знам от какво е и очертанията са с негатив. Тази скица успях да стигна до нея след 25 години. След 23. Стигнах до нея и беше в мен 3 часа. Дойдохме с такси, снимах се отвънка в кища, в снега, т.е. сняг е мокро, с крумянек. И отидох и я върнах. След 2 години я поискахме пак да стигнем до нея, изчезнала е безследно. Край. Това е документа на... От този момент тотално атакуваха ЦСКА. От този момент тотално атакуваха специално стадион Народна армия. Всякакви запрещения, всякакви... Към тази скица има специален билет строителен за разрешение. Тя е на половинка. Половинката е тук, другата половинка е била в собственица, някъде скрита в каса. Така се е процедирало.
искам да кажа, че тогава ЦСКА за това. АС-23 започва да строи стадиона на 3 етапа. Много е трудно с заеми, с заеми лични, не от държавата. Отпуснали сме. Това заем има. Министерството има, нали, на войната има отпуснат заем, от Бранник има отпуснат заем. Но истината е, че на едно място там, където е Стефан Чапрашиков, има една снимка на него като млад дипломат, нали, че започва по правата на АС-23, един от председателите. По това време теглят заеми. Заемите са изтеглени, залагат си апартаментите хората. Нали, обикновения привърженик, нали, си купува значка и членска карта и идва на мачовете. Нали. Но те заложи си жилища, всичко и с тези пари са продължили да строят стадиона. И така е направен на 3 етапа. Така, първи път. На местото на университета било игрището на матинката, на клуб футбол и на атлетик. Нали, първо. Втори път, дава се игрището на местото, където е над Ариана. Лескарите написаха в техните истории, повтарят до втръсване и плачат, че там на едно пусто място, на едно място по край София, къде се свалят боклуци, са построили игрища и такава е техната Русия. В Цара има една алея около езерото и лодките, широка и тук свири музиката от горния край. Не може Цара да се разхожда с царското семейство покрай боклуците на София. Нали? Виждате, че това не е възможно. Това е и пета, а още и първа има снимка. Нали? Така че, купа от 50. 3 статии съм написал за нея, да върнат купата в музея на стадион Васил Левски. Тази купа не е техна. Тази купа е на Софийската в спортна общественост. Това е един от акцентите. Истината за игрище Левски. Как са събрали хората и са направили първия отбор 19-та година, 20-та? Да станаха по-добри от Славия. С кой си играли най-напред Левски? Май са летали помежду си, първия, втория, третия, четвъртия отбор. Защото никой не искал да играе с тях. Нали? Никой от ФК-13, от клуб футбол и от атлетик никога не иска да играе с по-малък отбор от писал от първи и втори. Трябва да докарат първи и втори отбор. Левски има трети, четвърти, те нямат първи и втори. Защото аз не мога да играя на 18 години с деца на 14 години, да ги ритвам. Това не е като да играеш Левски срещу Марик с Юрошите или Левски срещу Черноморец, понеже на паркинга няма пожарогасители. Добре, окей. Така. Да става въпрос, че тази купа трябва да бъде върната. Левски обаче опонират и казват, ама те и Славия да върнат купата, защото последния път там при това Левски е спечелил. Това е друг въпрос. Ние коментираме тази купа. Сега, Славия си пише историята и си канат Левски да ги хвалят. Тук назад там нещо имал някакъв отбор, па се прекръстил, па след това нещо друго станало и след това изчезнал. Нали? И след това царските офицери ги избили и всички изчезнали. Моят дядо бил на фронта, единия и другия. Никой не се убивали. Били са се там. Били са долу при Тетово и при Албания. След това се върнали, защото са имали 4-5 деца и не се отишли втората част на войната. Други хора имат друга също подкрепа в такава теза. Никой казва, аз никой не съм убивал, моят дядо не е убивал никой. А след малко ще стане човек, който ще каже, че е живял в Дианабад и е ходил пеша отгоре до тука, да гледа АС-23. На него и баща му е бил от АС-23. И след това и децата, след това са викали за Чавдар. Всички, спонтанно, просто. Така се обединява, се прави публика. Другите идват отдолу от военна академия. Да, това е център. Интелектуалният център е където е манежа, където е детската градина. Това е квартала на клуб футбол, на атлетик клуб, на АС-23 и се разширява насам. Центъра не е горе при млекарницата. Там е било поляни. Така са нещата. Хората идвали с новите дрехи, с чадъра и с който има файтон и се разхожда около манежа. Така са били нещата. Така са и сега. Мисълта ми е, че тази купа трябва да бъде върната. Да се подредят нещата. И искат клуб футбол, такива неща да няма. Пълно мълчание за това. Пълно мълчание никъде. Но сега пак ще изгледат. Няма как. Нали, даже отказаха. Няма да казвам кои вестници. Три от най-големите спортни вестници отказаха да поместят тия неща. Просто не смеят да ги пипнат. С 300 зора, не искам да го цитирам, Семия Рокоя. Значи, може да поместят всичко друго такова нещо, да роват някакви такива неща, но няма да поместят стойности неща. Статията за ВВС, за истинската история на ВВС и историята за Завод 12 я поместиха, благодарим за това в Меридиан матч, но в съкратен вид я поместиха. Не каквато е истината с всичките снимки, точно как е в хронологичен ред. Има неща, които искат да ги прикрият. Така ще дойдем, нищо отивам напред, ще дойдем, един прекрасен момент ще дойдем до 1984 година. Как Дитер Паули по отпре Левски е стане шампион. Ама с 60 снимки
Нали, как се разхожда на Витушка, как пие с те, как на обеда летува със семейството, как ходи с любовниците 10 години подред, как го изгониха от футболния съюз, още там тогава, още 4-та-5-та година. Такива неща, такива подробности. После, в 85-та година, как Левски е обявен за шампион, кой го обявил и защо? Аз ще го кажа, защото не знам това дали се отсветилха телевизиите, ще стана да знам наши хора, но това ще говорим. В 85-та година падаме с 0-3 във Враца. В отбора на Враца, те играха червени фанелки, ние с бели. Нали? Това е една седмица, 3 дена преди, в неделята, преди матча за скандалния матч за купата. В отбора на Ботев Враца играе Саботинов от първата от Козлодуй с гола глава, едно високо слабо момчето. Прилича на този, как беше, забравих името, как и да е, имаше футболист, работеше при Лучо Танев, не помагаше. Сокол, прилича на Сокол, международния отдел. Трайчо, да, не така високо, само висок беше. Този футболист е нередовно картотекиран. При представяне на документите пред съдията делегата, видят нещата, ЦСКА прави протокол и във вторник ще се събере дисциплинарната наказателна комисия да реши казуса. Казус е 3-0 за ЦСКА. 3-0 за ЦСКА. Така. Те не се събират. В среда си играе матча, стават скандалите, връчиха ни купата, през нощта БКП заседава, еди какво се отлага го за четвъртък да бъде, вече няма четвъртък, смениха имената, разтуриха и край. Няма комисия, не се събира нищо, край, всичко приключи. Взимаха титлата, т.е. не дават титул, вика Ботев Тракия за шампион на зелената маса и така нататък. Каква е истината? Разликата от точките е 4, но голата разлика ЦСКА води с 9 гола. Последните мачове с Беро и с Дуна. Ако ние служебно спечелиме мача по документи, така трябва да стане, остават 2 точки. При 2 точки за теория на вероятностите 50 на 50. Левски пада от Бероя, примерно и Дунав, а ние биеме. Из гола разлика 9-12 гола, шампион кой е? ЦСКА. Значи ЦСКА не искаме да стане шампион сега на зелената маса, но ще се води. ЦСКА трябва да заяви, но не е менталитета на ЦСКА никой в публиката да просиме една титла. Да просиме титла от 2005 година. Не е наша, а да бъде добавена, като във Франция има такъв момент. Шампион е и ЦСКА и Левски. А не да ръкомаха да ви че те са шампиони. Това е едно. Отделно е 2006 година, че ЦСКА направо трябва да бъде обявена шампион само с 2 процедури. Заради историята с Гонзо там и за къде е играл в трети отбор. Абсолютно, има право. Аз тук просто не мога да разбера защо хора на 60 години трябва да занимават такива неща, а младите, най-младите поколения да бъдат едини и да се обединят, не да ходят трошки да блъскат. Разбира се, че не. Всичко има си законни начини да се излезне, да се обяви пред общината, да се направи. Няма да стъчкува там 20 човека от еколози с някакви 30 теки приятелски семейства, а да може да излезне 500 човека, да заявиме, че този стадион не е наш и няма да го пипате. 47 година декември месец извършва реституцията, това национализацията. Нали, първият път се национализират предприятията и мините и след няколко години се национализират и банките. И по-натам обаче не се пипат малките такива частници, 6000 са и 7 в България, са малки неща, произвеждат лъжици, вилици, сапуни, как и да е там редета. Тези хора постепенно те ще го национализират. Армията е национализирана и иззета 48 година, там е написано, на 19 март, след като вече има ЦДВ и Чавдар се обединява. И става само вече ЦДВ. Централен дом на войската. Идва една комисия, тук от държавни имоти, от Министерството на финансите, направо пишат, там влез този документ там. Това за първ път се помества. Това, което го виждате там до ЦД някъде е нарисувано, този документ, акта, и за първ път се помества такъв документ. Нали. С него се взима се от вас и се дава на вас. Ма как ще го вземете от нас, ние въобще? Аз след 23 се обединил, той не е изчезнал. Искат да ни набият в главите, че аз след 23 бил изчезнал. И че аз съм виновен да ми вменят на мен вина. Те германците са им вменили вина, че са виновни за Втората световна война и все са виновни и носят на гръб цяла Европа. Всички мързеливци. Обаче не могат да ми вменят на мен вина и на моите приятели, че ние сме едва ли не виновни за това нещо. Ама аз не съм убил офицерите на Ботев Враца и на Кобрат Попово, защото там също са убили. Убила ги е полицията. Кои са били в полицията? Тодор Живков с неговите мекерета е бил. Всички са отишли на фронта. Всички са отишли на фронта и се били, си позагинали, а тук са останали по ръковси, са ходили по апартаментите, са стършували, са събирали всичко. Паспорти са взимали, всичко сменят снимки. Аз ставам Иван Иванов, Петко Петков и вече он е големът там и вече аз съм Петко Петков, взимам си другото си е. В печатата, която пада бомбата, нали, от бомбардировките, точно от гърба, където сега е музея на Людмила Живкова, нали, на това место е държавната печатница. Тя има футболен отбор, който се казва График. Шеф на График, директор, е Кокошко, Димитър Кокошко.
От всички документи, които са рови се търси, се знае, че в кабинета на Кокошков, в втори и трети кабинет, са събирали Тодор Живков и Гешев. И там са разговаряли. Всички неща, които са носили от София към партизанския отряд Чавдар, по пътя половината хора са изчезнали. И са изчезнали на Лестонска река и на реката е тук долу Челопеча. И така откриват Иван Митрев Шонето, по чорапите майка му го открива, нагоре е погребан, нагоре чорапите, надолу с главата. И заринат от полицаите. А той е последния, който е бил връзката, един от тях, който е бил, за да занесе нещата до отряда. И така нататък, и така нататък. Искам да кажа, че историята се върти от някои хора и се е написали да бъде угодна на някой. Не могат да ми вменяват на мен еди какво си. Хората са от АС-23, има преди те хора, след това викат за Чавдар, след това викат за ЦЛВ и след това викат за новия голям отбор септември при ЦЛВ. Септември също е много сложна и дълга историята, има я в цялата схема нарисувана, всички отбори. Септември обединява трети район. Трети район е трети пролетарски район, ако искате трети борчески район. Те и сега така се водят. Трети пролетарски район. Хората така се познават между си, се уважават. Това са 2/3 от хората са от Македония, от Беломорска Тракия. Така ги е принудила съдбата, така е станало. Никакви репарации не са взели, никой не е взел никакво обещание за тях. Гъстри извадиха душите за всичко, ние още не сме си взели нищо. Хората са живели там на поляните, така построиха къщите и си отгледали децата. Всички от тук, всеки първи или втори има родина или е само с такъв корен. Искам да кажа, че Септември заслужава най-дълбоко уважение за това, което е предприятие направил, когато се обръщат СДВ към тях и ги поканват да се обединят. В този момент, когато това се е случило през късия период от 15 февруари до края на април. Те са водили разговори с спортисти, но те се отказали. Казват, имаме си много добър отбор, много специални, действително това е било с факт, нали, начало с Бошков и с всички, и Цекето, и с Гацо Панайотов, и с всички, много голям отбор. Идеята ми е, че тогава откликват тази молба, правят отбора, започват нещата, просто се случват. Отбора се казва Септември при ЦДВ, пак злоупотребяват и пишат глупости. Отбора най-пред е Септември, защото е от А група, а на второ место се вписва отбора от Б група. Ако са от една група, се вписва най-пред на по-предно, който е класиран. Така, за закона за лесалата собственост говорихме. Сами избираме кой ще наследиме. Ние избираме. Няма да питам Локо Пловдив и да питам Черно море Варна, които от 59 се казва Черно море. Шампионската титла, която се извоюва и ставаме държавен първенец 1948 година, слага началото на новия голям отбор и на новата голяма история. Тя е преразказана хиляди пъти и да говориме, ето след това ще се почерпиме, ще се дине по една здравица, но затова това го почетохме, пак ще го почетеме. Оттам и там започват тук големи футболисти да правят историята на ЦСКА. Защо са големи? Големи, защото има строг режим, защото има ред и дисциплина, защото е бил военен отбор. Ама това отбор на армията, сега нямаме армия. Ама сега вие какви сте? Ами аз съм служил в армията. И съм ходил и запас. И баща ми е бил офицер, и дядо ми са били в казармата, и моите родини, и всички сме ходили в казармата. Тук не са ходили, защото такава с ситуацията и на последните години. Никой не може да ми каже, вие сме отбора на българската армия, сме се гордеели с това. Ама она армия е била царска, а след това била на старшините и на партизаните армия. Ще пишат какво ли не, ще злобяват. Много ги е яд, че нашия стадион е тук и ние сме от този отбор. Но ние сме от отбора, който е на този стадион. Ето тук е Мито Якимов, дал си целия живот за този отбор. Дошъл и заявил. Заявил. Още като играе във Франция, първият матч с Рейнс, когато играе, когато от септември, връща си до играе финала с Локо Пловдив за Купа Светската армия и идва тук гордо и със самочувствие, като носител на европейски шампион 59-та и като носител на Купа Светската армия със септември. Септември влиза в А група и става четвърти. Велики футболисти. Септември е допил на най-големите футболисти. Ходехме от цела София до 70-та година да гледаме Септември. Септември винаги играеше в неделя. 25 000 души. Никой не говори с друг. Всички гледат в футбол. Никой не говори с другия. Само гледат игрищи и гледат футболисти. 25 000 души. Тук много хора са били на този стадион и знаят за какво говорим. Така са нещата. А за ЦСКА какво да разказвам след това? Само две думи ще кажа, че когато стадиона го предават на ЦСКА, така се случва, има национализация. Но и след това 52-та заличават отборите от съдебния регистр. Аз съм сложил долу и на Левски, и на Шипка. Не разбрах защо така става некъде и да сложи една след 23. Но така са заличени всички отбори. И Кореняк така е заличен, Сила Враждебна и Балкия отбор на Мара Бунева. Нали? В това квартал Мара Бунева, родина Мара Бунева. И той е заличен. Всички документи са наредени, може да се извадят. Левски размахва само техните документи, как са закрити. Как са закрити, как са тероризирани от МВР. Така са нещата.
иска да кажа две думи. Доскоро бъркаха, чак най-после видях някъде датата, че 63-та година ЦДНА се обединява с Червено знаме с първи район. Упорито повтаря, че се обединява 62-та година. Абе 63-та на 9 октомври. Сега го видях, че вече от 1-2 месеца са го поправили. Аз бъркам чрез приятели в Уикипедия и поправяме разни отсечки. 44-та, 53-та, те са най-важни. Нали, там си зад нещата за 10 опта, как са направени граждански спортни организации, когато са преименуват отборите. Защо ЦСКА не е пипнато, всички ги преименували. И нас преди това са ни преименували. Като се хванали аз 23 Шипка, са хванали и Победа Орландовци и Цар Борис III, близка до академията отбори са ги обединили. Всичко е станало на сила, всички отбори са така. Всички са ги обединили. Малевски 49-та не е станал сам Динамо. Там са вкарали Миньор София и Ботев, не Ботев Коневица, а един измислен Ботев от района на Гевгелийски квартал, който наследява Борислав Павлово, големият отбор на Борислав, който винаги се опълвал също на Левски, както и спортист, както и тия малките отприски, бунтовниците. Значи публиката на ЦСК на септември при ЦДНА по-натам ЦСК се формира бавно и плавно, но идва. На снимката, когато става шампион, когато Наков карва гола, ще се изправя, защото са... Значи, когато виждате снимката как върват двете, те са три големи снимки. На стадиона носят и всички се ги дигнали, ги държат на ръце, вижда се Наков, вижда се бай Стефан Геренски, 15 000 пеят и викат, ги носят на ръце. А горе има с бели шлифери, по граф Игнатиев, тия семка GTT измамниците, недоволни, си заминават нагоре по граф Игнатиев. Така разказват снимките, без текст. А че сме били 100 човека на стадиона, а че сме били 200, не знам, аз разговарям с... Имало в един дъжд и сняг, имало на стадиона 1000 човека в Лотве, с академик, нали? Но на следващия мач с академик на финала стадиона е бил 30 000 и така нататък. Има стари хора, които ще говорят повече. Идеята ми е, че накрая стигаме до 69-та, до великите успехи, до другите неща, и накрая стигаме, когато започна така наречената демокрация. И какво се случи? Излезе закон за реституция в 1992 година, върнаха на хората земята почти на всички, други нищо не можаха да си заемат. И по силата на това нещо, ако се извади този натурален акт, нали, защото е неприкосновена тази земя и всичко, трябва да се върне. Няма да я връщат на гърнетата, няма да я връщат на мене, а ще върнат на общността ЦСК. Трябва да ми юристи да коментират въпроса, нали, точно се хвана за изречението, което го казвам, но това е само така, чисто като не метафора, но просто така го казвам, нали, спича. Тоест, обществото ЦСКА сме ние всички. Ще си оставим на общината или на Министерството на стадиона, но не могат да ни искат никакви пари за наеми. Даже където са ги взели всички пари за наеми, трябва да ги върнат. И да ги вкарат, да ги оставят цено на спортните клубове, на всичко, да могат да се помогнат. Това са много пари, да ни извиват ръцете, да ни мъчат. Заради тия неща, заради тия найеми, за всички неща, които ни тормозят, има много неща, които не са могли да се случат. Дори и сега не могат да се случат разни неща. Не могат да се отрежат 3 дървета, не може шкарпа да се пипа отзад, понеже бил на виража и да снимали документи. Ма този вираж сме го правили ние, от нас тези години на бригада да садиме розите на него. Тия дървета пораснаха, откакто ние сме били малки на 18-20 години, аз в моето поколение, от началото на 50-те. Сега са станали големите дървета. Да, ще насадим след това нови красиви дървета. Американски кленове ще вкараме, сибирски тук дъбове ще вкараме. Ще стане още по-красиво и хубаво. И ще бъде много по-хубаво. Но ние долу едно дърво не е. Ние и дървета си насадим много. Защото първото дърво е било крушата. И първото игрище винаги е било тук. От тук започва футбола в София. Искам да дам думата най-напред. По същество, нали, по-голям е Баймарко. Баймарко Дратованов е на 94 години. Математик по образование основно, три висши образования. Той е доен на превърните на ЦСК. Австрийската Зоров се съгласи човека да дойде, въпреки всичко. Аз съжалявам, че толкова много говори, това ми беше най-краткото експозе, което съм правил през живота си. Ще и по-кратко да бъде. Добре, Баймарко може само да ви махне с ръка и да ви каже, че ЦСКА ще го има. Достатъчно. Баймарко е от съучредителите на септември, когато учредяват септември при ЦДВ. Той е бил и на двете събрания. Това, което е ЦДВ Чавдар, в залата на 15 февруари и след това на 4 май е бил в залата. На другия ден не е бил при министъра в кабинета, защото там отиват само 3 човека. Баймарко цял живот е тук, на този стадион. Цял живот. И други са били по 5 години, след това са си отишли и в кварталната кръчма се бият градили, че са големи циденевисти. Защото си циденевист, това е призвание, това е за цял живот. Защото се връщат от едно време от Славия, даже когато играхме там с 2 години, когато бихме на финала 3-2, Янко Кирилов когато вкара гол и когато Санев ги разкружда на сектор Б на вратата половин час, дори пълзе като безумни.
Тогава отгоре ти ходехме пеша и старите пееха цедена, ти си истина една. Кажете ми, Левски, моли да измисли песен Левски, само Левски истина една, ние сме Левски. Ма не стават, затова е нашата песен от 1971 година. Има истина една, тя се казва само ЦСК. Това е 2 години след като Омега изпе великия кавър Момичето с перлените коси. Защото това е основата от оня възглас. Това са нещата. В Гроз всичко се тресеше. Цедена, ти си истина една. Това са нещата. Така, от тази страна до мен, по същата така по години, нали, е доайена на футболистите на ЦСК Бай Ганчо Василев. Бай Ганчо Василев е на 93 години. Инженер Ганчо Василев. Нали, той, между другото, той е корена му от Русе и е играл в Напредък Русе. Напредък Русе е от най-големите клубове, нали, от първата шестица на България. Нали, яко опълнен, страхотен отбор са. Нали, той след това идва след това заминава в Германия да учи, в Мюнхен, играе в Мюнхен 1960. Играе в Мюнхен 1960, след това заминава в... Аз казах, да. След това заминава в Чехословакия, учи в Чехословакия, там играе. Да, и след това се пристига с Бошков. Той би на неговите спомени ги има и е разказвал. Едва не е бил заключен на шлепа да отида да го хвърлят по реката, отървават го, идва тук и започва в ЦСК. Бай Ганчо Василев. Искам да ги приветствам. Бай Ганчо, искаш да кажеш нещо? Ще го има ли ЦСК или няма да го има? Каза, че при ЦСК, когато аз постъпих да играя, то ме приеха с удоволствие. И играх дълго, но пак за една контузия на коляната бях принуден да прекъсна. Иначе помагах на всички останали, които останаха на ЦСК, и аз бих такъв доволен за това, което направих и аз. Благодаря ви за вниманието. Караме поред, след това е Бай Мишо Александров, който... Атанасов. Добре, извиняй, бате Мишо. Значи, бате Мишо е... Карам по години. Ти трябва да скажеш как си, от тук си дошъл на игрището. Не ме знаят, аз в първия големия отбор не съм играл на ЦСКА. Аз дойдох тук 49-та година, след като гледах матча там, бех на финала, на 16 години бях аз. Нали? И веднага дойдох тук и тогава от Махли, от Хаджи Димитър, от Коневица, Гео Милев тук и се правеше юношески отбор на ЦСКА. Първият юношески отбор на ЦСКА. Аз ще ви го покажа. Това е 50-та година. И треньор, щастлив бех, че ми беше Нако Чакмаков. Ето. Това е 50-та година. Това е на местото на метрото. Там на поляната имаше пазар. Това е снимката. На пазар. Това е отбора, който 51 година веднага станахме градски първенци. Спартак, Левски, Академик тогава беше, Локомотив, всичко. И трябваше да играем в Неврокоп, да продължиме, но се случиха едни работи, които не са за приказки тук и не можахме да играем. И така, аз съм закърмен тук и сега съм си тук. Цял живот, всеки ден. Душата ми е тук и сърцето ми всичко. И мога да кажа, че тогава беше големият отбор, не можеше да се пробие на юноши, но до дублиращи отбор стигнах, тогава имаше първенство на дублиращите отбори. И няма да забравя Кирчо Ракаров, като го взеха от Плевен, от Павликени, почна чичето го пуска в юношески отбор. Митето Иванов, хулигана, треньор, вратара на Спартак, също дублиращи отбори. Тези години се случиха такива работи, че го ръководеха хора, които нямаха нищо общо с този клуб и се станаха такива работи, че
как да кажа, не мога да го определя, нали, защо така се получи и чисто и просто, но има и некъде горе някои, които искат така да стане. И ние ги знаем кои са. И ви благодаря, че ми слушахте и само ЦСКА. Бих искал да дам думата на Бай Дочо, но всъщност той е господин Нанов, нали? Но ние толкова много го обичаме, толкова много си го уважаваме, че давам думата на Дочо Нанов. Ами аз бих станал и аз като тебе, за да не карам хората да ме... Аз тук съм работил само 26 години, което за мен беше една голяма чест и особено сега пък до мен е един от най-великите футболисти, така би го казал, защото е истина за Митко Якимов. Искам само с две думички да кажа нещо, което страшно ме възмущава и продължава да ме възмущава. Вървеше някаква такава малва, че когато ние играхме с Интер и по линия на ЦК на БКП ни наредиха да играеме в Болония, и всички самите от Интер бяха много изненадани и казаха как така ще играем в Болония. И те изненадани? Да, и те изненадани. Но кмета на Болония бил от комунистическата партия, комунист, и нас ни наредиха от ЦК на БКП да играем в Болония. Това е, въпросът до тук спира, обаче от тук започва малвата вече. Интер, за да спечелят с 1-0 в Италия, 1-0, били подарили автобус Барейрос на ЦСКА. Аз се хвана за главата, затова защото аз съм живия свидетел и все още съм жив. Тогава ЦСКА помоли, след като си възстанови заема, разбира се, заем взе от Кинтекс. Чували сте тая фирма? Кинтекс ми даде един чек за $60,000, който чек лично аз отидах и го предадах на посланника на България в Мадрид. Останахме заедно с двама шофьори, нали, един беше Никола Здравков, този скачача нашия, и другия беше на полковник Миколаш шофьор Сашо. Отидахме в Мадрид, стояхме една седмица, автобусът беше готов, само че трябваше да кажем какво да се пише на него, нали? ЦСКА и какви цветове да бъдат, бяло, червено и така. Тоест, искам да приключиме с тая глупост, затова защото аз занесах парите и ги дадах на посланника. Не съм ги дал на посланника, за да си прави, да си купи, да, или да си направи вила в Мадрид. Аз му ги дадах, за да може да направи, нали, автобуса да си го заеме. Когато дадохме с автобуса, много хора злобееха, защо имаме такъв автобус, че той бил с туалетна, не знам какво са големи яйца, че е. Важното е това, че истината е такава. Взех парите от Кинтекс, в чек бяха парите, дадахме ги в фабрика Барейрос и получихме автобуса. Така че това бих казал. Любовта ми към ЦСКА е много отдавна. Тя ще продължи до моята смърт, до края на живота ми. Но най-важното, че сина ми игра в юношески отбор на ЦСКА. Сина ми е много далече от България. Той е вече 10-15 години не е тук. Но той непрекъснато се интересува, което на мен ми говори, че той обича този клуб. Все още. И за него ЦСКА е един голям клуб, който той обича. А тук има на нашата маса една много симпатична дама, която стана олимпийска шампионка, която аз много високо уважавам и обичам Здравче, нали? Така ще може да ми разрешиш за да кажа. Мерси. Сега, може би, най-много се вълнувам, защото аз много рядко имам възможността да бъда до такава личност. Известни в цяла България и на много поколения българи, както нас и в чужбина. Искам да ви представя Димитър Якимов, да вземе думата, нали, от това тържество. Съжалявам, но няма да взема думата. Аз ще кажа само, че ЦСКА се радвам, че ще го отбъде и ще го има.
понеже митата ни обнадежди за бъдещето, поне да вярваме, ако всички така сме, да повярват и малките, и младите, защото младите ги изгониха от стадиона, заградиха гостел и ни пратиха да играем в своите. И ни пратиха да играем още малко и всеки играем вече в Ихтиман и по селата. Но митата казва, че ще го бъде. Ще го бъде, означава, че ще бъде на този стадион. Че ще ни бъде всички нас. Публиката на ЦСКА е формирана, вече казах. От другите всички отбори по-малко. По 1000, по 50, по 100. От Дианабад, от военния квартал, от офицерския, от тония край на София. От Дианабад, зад Долската градина. Оттам е тръгнал Атлетико, клуб футбол на отборна Батинка. Всички заедно, този отбор тук, неговите традиции, успехите на футболния отбор, всичките песни, вечните песни, възгласи, всичко, което имаме. Това е историята на ЦСКА. Публиката, песните, отбора. Това ражда. Това е клубната емблема. Ние ще решим какви да бъдем и какво е нашето. Разбира се. Напротив, не, ние казваме успехите, а успехите се гради, сега казваме. А успехите са направени от всички поколения спортисти. Те са дали славата на ЦСКА. Ние ще я защитим. Представя ви една от всички големи шампионки на България, олимпийския шампион Светло Цецов. Защото аз ще видя, винаги ги питам къде е. Аз като ги среща едната, винаги ги питам за другата. Здравки не се среди, извинявам се. Здравко Ирганова ви представя. Ние сме си приятели с нея още, от 76-та година. Не, викат Здравка, на мен ме викат. Точно така, това е вярно. Добре. Аз много благодаря, но мисля, че днес тук трябва да взема думата. Прекрасно е всичко това, което чух. И много се радвам, че някой се е задълбал и иска да стъпи на здравите корени. За да пребъде нещо в бъднините, трябва да има здрави корени. Трябва да знаеш откъде идваш. И трябва да знаеш откъде идваш. И не е вярно, че сме се държали само за миналото, защото нямаме бъдеще. Не е вярно. Трябва да имаш здрави корени, за да може да бъдеш напред. Аз смятам, че те сега кажат. Така, искаме на края на тържеството, в официалната му част, след това продължаваме да дебатираме по маси, нали? Искам тази купа да дойде един от най-младите привърженици и да я връчиме на музея, защото тази купа, 90 години аз е 23, изработена, нали, по инициатива на клуба на привържениците. И заедно с тази папка, която съдържа вътре брошурата юбилейната, да бъде връчена на музея и да остане завинаги там. Всичко да бъде подредено, всичко да го има. Кой от най-младите привърженици ще дойде? Може година момчета, където си говорят там. Те футболисти ли са? Какви са? Сашо Манов. Наши фенове? Няма. Сашо Манов тук ли? Сашо беше тук, Уморил се. Значи ние фактически не може да занесем, която е изработена по инициатива на клуба на привържениците. И днес, на края на това мило тържество, като финал, като достоен финал на тържеството и на този празник, с който почетохме всички хора, които са играли на този стадион, всички футболисти, всички деятели, именно на този стадион, през всички тези години и си дали живота, нали, и всички свои умения за прослава именно на футболен отбор, който е на този стадион. Нека тази купа бъде послание към бъдещите млади поколения и те като нас да отстояват името и каузата на ЦСКА в защита на нашия любим клуб ЦСКА и на нашия клубен стадион, който винаги да остане да бъде наш, тук и на това място. На този стадион сме родени, на този стадион ще умрем. Връчвам купата на Колю Гаврилов да я предаде на музея на спортната слава на ЦСКА. И там всички хора и деца и посетители да минават и да знаят за какво става въпрос. Да, също така към купата има специално посвещение, нали, с програмата, 16 листна програма, 32 листна програма, брошура по случай юбилея, която също ще бъде супорт, нали, поддържаща, нали, като към купата, където е накратко в резюме изложена цялата история на СЕ-23 до началото на големия клуб, съвременния ЦСКА. Заповядай, Коля. Благодаря. Две думи. ЦСКА съхранява идеалите за България. Идеалите, които са от векове насам.
но е тежко да бъдеш българин и да бъдеш от ЦСКА. И това ще пребъде и няма да бъде. Докато има България, ще има ЦСКА. И обратно, докато има ЦСКА, ще бъде и България. Айде на масата!